Властите в Македония издадоха международна заповед за арестуването на бившия премьер Никола Груевски. Това стана след като той избяга в Унгария, отказвайки да се яви за изпълнение на присъдата, наложена му във връзка с делото Танк. Груевски, който беше министр-председател на Македония в периода 2006-2016 година, беше осъден на две години затвор заради злоупотреба за с власт при закупуването на оксозен Мерцедес на стойност над 600 000 евро. Той обжалва присъдата и се укриваше многократно при опитите на властите да му я връчат. Именно заради това беше издадена заповед за арестуването му, при което Груевски напусна моментално страната. Във вторник той написа във Фейсбук, че е в Унгария и моли правителството там за обежище. Процедурата от момента на подаване на молбата до решението на унгарските власти да предоставят на Груевски обежище може да продължи от 15 до 60 дни, пишат унгарски медии. От Скопия изразиха увереност, че Унгария ще екстрадира бившия премьер и лидер на партията ВМРО Деп Мене. Говорителят на македонските националисти Дим Чарсовски заяви, че от партията не са знали за решението на Груевски да напусне страната и да отиде в Унгария. Между времено македонски медии съобщиха, че вероятно Груевски се укрива в имение на премьера на Унгария Виктор Орбан.